ГЕРБ ще предложи състав на ново правителство, от която останалите 5 партии в парламента очакват подкрепа. Ще разговаряме с вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева. Добро утро, добро дошли при нас. В ключов момент се виждаме с вас. Започнахте ли да търсите подкрепа за сформирането на правителство и цитирам, въпреки малките му шансове, то да бъде подкрепено, както обобщи вчера Томислав Дончев? Официалните разговори ще започнат след свикване на парламента, но така или иначе ние има говорност и към нашите избиратели, но и като цяло към всички български граждани и към тежката ситуация, в която се намираме в момента. Няма как най-голямата политическа сила на 5-ти парламентарни избори с много по-голяма разлика на изборите от 2017 година с 24 спечелени района да не се опита да предложи да правителство. Но сякаш и за първи път в ситуация, в която абсолютно всички партии заявяват, че са срещу ГЕРБ и по-скоро тяхната индикация, че те ще се борят да отстранят ГЕРБ от властта. Е, 2013-та какво се случи? Същото гледахме го втората и третата политически сили с 120 депутати, с златния пръст на Атака тогава. Заобиколиха първата партия ГЕРБ, направиха правителство, което беше известно на всички, изключително неустойчиви. Няма как тогава, когато поне не се направи опит за първата политическа сила, все пак за нас са гласували 840 000 граждани в район 13, така, Мир 13, Пазаджик, имаме 14% разлика с втори, почти двойно повече гласоподаватели. Там в много. Да, вижте, като цяло за България резултатите са показателни. Вчера изнесахме данните. Мисля, че числата говорят по-добре от всякакви анализи. Къде сме спечели, колко общини. 169, това е много важен показател. 140 общини де-факто управляват кметове на ГЕРБ. 169 общини имаме също първа политическа сила. И ако ГЕРБ трябва да погледнем към числата, обаче над 300 000 по-малко гласа казват за ГЕРБ в сравнение с 2017 година. Т.е. губите подкрепа. В този смисъл, понеже вече говорим за конфигурациите за сформиране на кабинет от ваша страна като първа политическа сила, готов ли е състава на този кабинет и кой ще го оглави? Кой ще е премиер? Нека да изчакате още малко. Когато дойде момента, знаете каква е процедурата, ще се предложи и състав, и премиер. Всякакви опции са на масата. Казах го и вчера, казах го и премиера, казваме го и ние, но това, което е важно, и аз наистина много се надявах вчера президента, който знаеше все пак, ясно беше, че решението на ЦИК се очаква всеки момент да се обнародва. То вече е факт. То вече е факт от вчера вечерта. Редно беше да посочи дата, на която ще свика парламента. Той направи намек. Ние сме го очаквали, че ще бъде тази седмица. Но аз за първи път, мисля, че доста дългогодишен опит имам и в самото президентство, попадаме в ситуация, в която ние трябва да изчакаме указа. Най-малкото има подготовка за първо заседание. Има си работа. Част от народните представители са далеч. Беше редно да каже, а не да ни държи в изненада, но не за първи път. Това е. Не отговорихте на въпроса дали сте готови с проекто кабинет, но нека се хванем за думи на Томислав Дончев от вчерашния брифинг. Той казва, че предложението за кабинет на ГЕРБ ще има промяна и приемственост. Къде в партията има нужда от промяна? Вие сами казахте, че имаме спад на гласовете и ние си правим тези анализи. Така или иначе, ние излизаме според нас от успешен мандат. Ние повече от година сме в криза. И въпреки всичко, ние де-факто успяхме да изпълним показателите, които бяхме начертали в предизборната си програма през 2017 година, после и в управлението в управленската си програма. Така че сме показали, че можем да управляваме държавата в три кризи до сега. Преди няколко години допуснахте. Нормално е да има и приемственост, нормално е да има и промяна. Във всеки от кабинета на премиера Борисов е имало промяна на министри. Допълвам въпроса към Злати. Преди няколко дни допуснахте правителство без Бойко Борисов. Разбира се, то още може ли вие да сте номинацията за министър-председател? Не, такива разговори с мен не са водени. Казахте обаче, че излизате успешно от този мандат. Всички останали партии не споделят това виждане, че включително и държавния глава. Това само ваше усещане ли, госпожо Захариева? Ами факт е, че сме първа политическа сила след пет парламентарни избори. Наполовина сте се свили от предходните. Наполовина.
толкова правителства, всеки път в управлението, когато си, и то в три кризи. Спомняте си кога започнахме 2009 година. Тогава си мислихме, че най-тежката икономическа криза, която имам от 100 години. И сега виждаме по-тежка икономическа криза. Тя не е само икономическа, тя засяга всяка една сфера на нашия живот. Забравихме мигрантската криза, която обаче много бързо овладяхме де-факто след едно друго управление преди нас. За въпросното за обикаляне на ГЕРБ като първа политическа сила 2013 година. Вижте, омразата е много силно чувство, но то не е дългосрочно. Всичките партии срещу нас, всички, излизаха с лозунга да не на ГЕРБ, омраза срещу ГЕРБ. Само, че това може, окей, мина четвърти, сега обаче трябва да кажат за какво са. Защото омразата е силно чувство, но то е краткосрочно и то не е градивно. В този смисъл? То не е устойчиво. То се вижда. Част от тях е почнаха да се разпадат още преди да са формирали групата. Ако по време на консултациите не получите подкрепа, ще внесете ли състав на кабинет? Има вероятност да се внесе състав на кабинет. И въпреки, че по време на консултациите не сме. Но това все още подлежи на дебат. Нека да видим как върват тези консултации. А те започнаха ли вече? Водите ли разговори с определени разговори политически партии? Разговори в момента не се водят. Нека да започне официалната рулетка, така наречена. От това, между другото, слушах господин Янаки Стоилов преди мен. Беше много прав в едно, че от начина, по който ще започне президента консултации, ще проличи дали той наистина счита, че държавата в момента се нуждае от устойчив, редовен кабинет. Защото ако направи предварителните консултации, които са по конституция, чисто формално и свика всичките политически партии, които са в парламента заедно, лично моят извод ще бъде, че той де-факто по никакъв начин няма да подпомогне създаването на редовен кабинет, устойчив кабинет с парламент. Ако просто изпълни чисто формално, извика ги всички, не чуе всяка една от тях и от нас по-отделно как виждат нещата, какви идеи имат за управление, пак казвам, сега вече е време да кажат за какво се борят, за какво ще работят за държавата, това ще проличи и дали той наистина не тласка към служебен кабинет, а не само на думи говори, че държавата има нужда от редовен кабинет. Нека пак да минем обаче и към един друг вариант, за който загадна и премиера Бойко Борисов. Да подкрепят те втората партия, която ще вземе мандата, с 10 дежурни депутати. Вие бихте ли се включили, бихте ли била един от тези депутати? Наистина ли сте готови за такъв вариант? Това беше политически знак, че ние сме готови да подкрепим правителството на втория. Отново казвам като отговорна политическа сила. Защото освен плана за развитие и възстановяване, за който толкова много напоследък отново се спекулира, ни чакат и много други важни задачи в момента. Всичките сектори, които са засегнали от кризата, трябва да знаят, ще продължи ли, ако се наложи отново затваряне на различни сектори и подкрепата, която държавата дава до момента. Освен плана за възстановяване, който дава огромна възможност на България да излезе по-силно от кризата, имаме и тези ежедневни текущи задачи като отговорна политическа партия, ние сме готови да подадем политически знак чрез подкрепа на такова правителство, на втората политическа сила, с необходимия брой депутати. Вижте, това не е правено, не е предлагано за първи път. Точно. Спомняте си, нека да се върнем назад в историята. 2013 беше друго. Това беше друго. Говоря, си спомняте, когато НДСВ спечели изборите, тогава една моя предшественичка, Надежда Михайлова, тогава сега Надежда Нейски също предложи, каза, един глас не им стигаше, за да направите коалиция с ДПС. Аз съм готова да дам моя глас за вас. Това е политически знак. Вижте какво каза обаче. Това е всъщност политически знак, който премиера. Янаки Стоилов тук коментира преди малко. Вие понеже споделихте, че сте го гледали в нашото студио, но той каза, по идеи и по политики, като че ли Има такъв народ, се доближава много повече до ГЕРБ и самата програма се доближава много повече до ГЕРБ, отколкото до останалите партии. Но това, което сме чули по отношение на програмата на Има такъв народ, по отношение на мажоритарния вот, спомните си, че първата, единствената всъщност политическа сила, която подкрепи референдума, който беше иницииран от господин Трифонов, всъщност беше политическа партия ГЕРБ. Но не мога да кажа, че абсолютно всичко в тяхната програма, от това, което е известно, защото всъщност ние не знаем кой знае колко детали, нито за икономиката, нито за външната политика, чак толкова неща, знаем нито за здравоопазването. Имаме сходности с други партии, огромни различия с трети. Айде, вижте сега един друг такъв въпрос, като си говорим за сходства.
Хващам се за цитат на Любен Дилсин, който също влиза като депутат от коалицията ГЕРБ-СДС. Преди няколко дни той коментира пред BTV, че не е сигурен, че някогашното силно приятелство между Бойко Борисов и Слави Трифонов, цитирам, се е превърнал в неприязан. Вие като дипломат, възможно ли е тези отношения да бъдат затоплени в името на управление? Изборите минават и заминават, сега идва на ход отговорността на всеки един от нас. И това, което даваме ние като заявки с всичките изказвания, с изказването на премиера, с брифинга вчера, с нашето участие и защо сигналите, които даваме, че ние сме готови да водим разговори. Ние не сме приятели или семейство, тук става въпрос за политика и за държавата, за отговорност към държавата. Така че, ако има общи програми, ако може да се разберем за във всичко обаче, не говоря само за един референдум, защото това съвсем не се изчерпва управлението на една държава. Съвсем не се изчерпва. Тогава всеки един от нас като политик би трябвало да е готов да седне на една маса и да разговаря неводен от личните емоции и чувства. Може да се харесваме, може да не се харесваме, но в крайна сметка тук става въпрос за работа, тук не става въпрос за приятелски семейен кръг и така нататък. Страхува ли се ГЕРБ от служебен кабинет? Нещо, за което намеква вчера президента? Нещо, за което и президента намеква и за което се спекулира. Това се спекулира още от преди изборите, ако трябва да съм честна, от партии, които очевидно президента Радев подкрепя, въпреки че трябва като държавен глава да бъде обединител и да подпомага наистина. Всъщност най-силен държавния глава в криза. Не, че в момента сме криза, имаме абсолютно нормални, проведени, добре парламентарни избори с изводите на всички международни наблюдатели. Да, но вижте, това не е феномен. Не е феномен. Реално погледнато до партийни кабинети, България не е имала толкова години. Отделно от това в Европа 90% от държавите са с по 7-8, има такива с по 7-8 партии в коалиции. Така че това не е някакъв феномен. Ние трябва да се научим на коалиционна култура. Това е истина. Кои партии според вас от тази гледна точка? Е, то е ясно, партиите на протеста, както той ги нарича, само че друг е въпросът колко де-факто това са партиите на протеста. Поне те се заиграват с него, опитват се да се опитят. Те са няколко да тези партии, за всичките ли говорите? За всички говоря, да. За всички говоря, само че друг е въпросът, пак казвам, колко де-факто това античувство или омразата е градивно. То не може да продължава вечно и то се вижда. Вижте, още преди да са влязли в парламента, някои от тях започнаха да се разпадат и да се разцепват, да се гонят един друг и така нататък. Така че, за съжаление, много-много бързо се вижда, че античувството, омразата не е градивно чувство. То е много краткосрочно. А къде е БСП в тази картина? Все пак Румен Радев беше издигнат с подкрепата на БСП за президент. Точно така. Точно така беше издигнат с подкрепата на БСП. Различни сигнали се чуват. Господин президентът реши да обяви своята кандидатура точно преди парламентарните избори. Очевидно така с желанието да подпомогне част от политическите сили. Отново не е преднамерено, по мое мнение, действие. Може да, може да обявява, когато реши, но точно преди парламентарни избори, меко казано странно, имаше достатъчно време на 5 април, ако реши да го направи това нещо. Очевидно не консултирано с БСП, БСП замълча, но така или иначе, те ще си направят изводите за тяхната партия. Факта, че БСП се срива буквално, показва също, че когато не си градивна коалиция, по-лесно е в коалиция, много по-лесно е да критикуваш, когато не носиш отговорност, да предлагаш неизпълними решения, когато не носиш отговорност да ги изпълняваш. И въпреки всичко, те се сриват доста повече от управляващата партия в криза, когато ние наистина носим негативите от тази криза. И все пак, отчитайки спад в резултата и в броя на хората, които са ви подкрепили, кои са грешките, които виждате в рамките на този мандат на управление? И ще промените ли начина, по който комуникирате с аудиторията, с хората, с медиите включително? Виждахме премиера през джипа си, как обикаля, как прави своите лайфове, лайвстримове в социалните мрежи. Ние сме изключително достъпни до медиите. Аз мога да кажа, че ние сме една от политическите сили, които постоянно сме и като министри, и като народни представители, премиера. Но премиера, постоянно е пред медийните прожектори. А говори в социалната си мрежа, госпожо Захариева. Не бяхме само ние, които, но резултатите още не бяха, но той говори за разлика от вторите, които още мълчат. Ние всъщност нито пред социалните медии, така се проведе всъщност цялата предизборна кампания. Ние бяхме постоянно в медиите. Премиера беше постоянно под фокуса на прожекторите, но така иначе такава тактика се избрали, очевидно. Очевидно им свърши разлика. За мен, ние много пъти сме се оговорили. Много често, когато предлагаме някои от политиките, ние де факто не правим предварителната обяснителна работа, така нареченото обществено
обществено обсъждане. И това е грешка, която сме си отчитали и по време на този мандат. Също така за мен лично и резултатите го показват, и то не е само към ГЕРБ, той вижда към БСП, към ДБГ, към всичките останали партии. Очевидно, по някакъв начин не сме успяли да отправим послание към младите хора. Тоест, за мен това тук се нуждае сериозен анализ. Ние си го правим, другите партии ще решат дали да го направят. Много е важно посланията на политиците да бъдат поднесени така, че младите хора да ги разберат и да се палят. Поглед, за да не гласуват просто против. Това наистина е важно. Поглед към външната политика, все пак като министър на външните работи. Без ВМРО в парламента по-лесно ли ще бъде да се изчистят взаимоотношенията с Северна Македония? Аз мисля, че гласуването в парламент още 2019 година показа, че българските политически партии, българското общество като цяло по тази тема имат доста сходни позиции. Забелязвам, че част от политическите партии, които тогава бяха извън парламента, като ДБГ, имаха съвсем друга позиция, чета вчера, че външнополитическият им експерт и в самата им програма всъщност съвсем съществена промяна на това, което говориха, когато бяха на площадите, но тогава, когато вече биха могли и са в парламента и трябва да гласуват или да взимат решение, промениха. Така че доста сходно. Аз това, което чета, общо взето това, което ние говорим, ние казваме, ние предложихме план и ние го предложихме този план сам за тяхна информация. В разговори сме с Скопие за него. Така че не мисля, че това ще промени нещо. Надявам се обаче да успокои ситуацията от двете страни на границата и този план, който сме в преговори още от януари месец с колегите в Скопие, да може да се придвижи. Ние сме много подробен план, сме изпратили независимо кой ще бъде в управление, може да стъпи сериозно на него, той във всичките сфери на обществения живот. Не забелязвам обаче намаляване на напрежението все още. Председателят на Демократична България вчера в нашото студио каза, че е тотално сгрешена политиката спрямо Северна Македония. Ама това, което са написали в предизборната им програма, е доста подобно на това, което ни предлагаме всъщност. Въпросът е дали те са склонни, защото вие сякаш позволявахте наистина ВМРО да вземат понякога крайни позиции, а след това вие пишехте официални позиции, за да изразявате и да кажете, че позицията. Това очакваме и от Ангел Джамбаски. Да, примерът с клипа на господин Джамбаски беше твърде непримерен и не мисля, че помогна в случая. Аз изразих Министерство на външните работи. Реагира. Това очаквам обаче от Скопие. Защото през тези месеци, които ние бяхме пред изборна кампания, имаше непремерени, финансирани, меко казано непремерени, имаше абсолютно недопустими, уронзващи репутацията с лични нападки към български политици, публикации, до които те обаче не се дистанцираха. Това очаквам от тяхното правителство. Имаше поредни публикации на съветници на министри там. Съветник на прост държавен служител. Той е част от политическия кабинет на един министър. Които също не чухме дистанциране. Така че, за да се намали напрежението като правителство, ние трябва да се дистанцираме всеки път, когато някой, дали било то политик, дали било то съветник, част от политически екип, направи такива непремерени изказвания. Това е истината. Ние това очакваме от тях. Както ние реагирахме за 2 часа, така те би следвало да се дистанцират. И още от малко този напрежение, може би сега ще генерираме с следващото видео, което ще пуснем, но думи на руската посланичка в България Леонора Митрофанова. Нека да я чуем. Трябвало е да се демонстрира лоялност към стопаните. Това е нивото на тези скандали, за съжаление. Нямат нищо общо с реалността. Затова ние гледаме спокойно. В дипломацията има ясни ответни мерки за това. Ваши дипломати ще бъдат отпратени от Москва. На кого му става по-добре от това, не е ясно. Най-важното е българите да мислят за България, а не да изпълняват нечии поръчки. Да поддържат приятел с всички и да имат изгода от всички. Как ще коментирате изказването на посланика на Руската федерация, госпожо Захариева? Спокойно. Спокойно ще реагирам. Не знам кои са тези стопани. Ние не сме кучета или нещо такова. Българските граждани. Явно има някакъв спомен от преди това, когато би сме били част от един друг съюз, но България е суверена държава и нейните служби взимат самостоятелни решения. И все пак със сигурност ние искаме да поддържаме тук сами сяло съгласна с нея. Връзки добри, приятелски с всичките държави и такива обаче трябва да получаваме от ответната страна. А тогава, когато за пореден път нашите служби разкриват меко казано,
недопустими действия по Виенската конвенция в страна на тяхни дипломати, това означава, че не се отговаря съвсем на нашата протегната приятелска ръка от тяхна страна. И все пак, този тон как го разчитате? Пак да припомним, казва тя, не е за пари, България да не изпълнява нечи поръчки. Ма кои поръчки изпълнява? Айде, кажете, това са нашите служби. Еми, никакви поръчки не изпълняваме. Това са нашите служби, аз ги поздравих. И не само аз. Редица от експертите, независими, не част от правителството ги поздравиха. И това не е първия случай. Разбира се, че всеки път те казват, ма това не е вярно. Аз не очаквам те да кажат, да, това е вярно. Но така или иначе, нашите служби си свършиха работата, информираха ни за тези две лица. Ние абсолютно нормална, както тя каза, практика. Ние обявяваме за персона на онграда тези дипломати, които де-факто не са били съвсем дипломати, а са били тук с друга задача. Но като добри отношения, ние, да, ние се стремим да имаме. Но това не подпомага техните дипломати. Руска агентура в България ли говорим? Има ли и други държави, които извършват подобна дейност спрямо и така против националните интереси на България? Такава агентура в момента е установена. Така че, ако има други, както за руската, нашите служби обявяват и нашата прокуратура, така ще обявим и за други. До момента това е установено. Поглед към една друга тема, която вълнува страшно много хора, със сигурност свързана с ваксините, с така наречените вакцинационни паспорти, зелени сертификати. Вчера излезе една информация за това, че България е сред 13-те държави в Европа, за които са постигнали някакъв вид споразумение за начина, по който ще се прилагат. Разкажете ни повече. Всъщност в момента вървят преговорите и разговорите на ниво работни групи. Тази седмица е на ниво постоянни представители. Да, България е една от държавите, които силно подкрепи този сертификат, но целта е всичките 27 държави да постигнем такова съгласие. Амбициите и нашите като туристическа страна, но и радвам се на португалското председателство, е работата по тази законодателна инициатива да приключи до края на май месец. От юни да ги имаме тези сертификати. Но все още преговорите и разговорите продължават. Това, което остава все още като въпрос на дебат между 27 държави, е дали да се признава сертификати за вакцинирани лица от трети страни извън Европейския съюз. България счита, че да, трябва да се признава, това е добре за нашия туризъм. Дали да се признават сертификати, които не са вакцини, които не са регистрирани от Европейската агенция за лекарства, но са регистрирани от органите на съответната държава членка, ние бихме подкрепили такъв вариант и антигенните тести. Нека да си представим как ще функционира това, защото в момента зря недоволство. Хора с поставени две дози от ваксините се завръщат в страната с доказани антитела и трябва да прекарват тук период на карантина или пак ги карат да си правят PCR. Това ще отпадне ли? Идеята е наистина всички 27 да се разберем и навсякъде да важат в Съюза еднакви правила. Тоест, независимо в коя държава живееш. Кога ще стане ясно това? Това е тази седмица на 14, всъщност утре ще има поредното заседание. Наистина имаме огромен шанс до края на май тези сертификати да се утвърде и да минат през Европейския парламент и държавите юни месец да започнат да ги въвеждат. Каква е идеята? Много пъти сме посочвали, това не е някаква привилегия, това е улеснение. Ако си вакциниран или ако си с антитела поради преболедуван COVID, или ако не желаеш да се вакцинираш или не си преболедувал, тогава ще влизаш с PCR. Но идеята е да се облечи. Тоест, ако имаш две ваксини, имаш антитела, няма нужда да се прави PCR. Това е целта. Влизаш свободно. Да, идеята е да се улесни не само туризма, ами като цяло да се възстановява стъпка по стъпка свободното движение в Европейския съюз и не само, надявам се. Да, понеже в основата е това да се стимулира туризма, който сериозно пострада от пандемията. Много сериозно. Но ще трябва ли хората да обосновават причината за своите пътувания? Виждаме, примерно, в Великобритания хората, ако искат да напуснат държавата, трябва да има списък с причини, поради които напускат. Можем ли да очакваме и тук подобно нещо или не? Може да очакваме като цяло, целият свят иска това нещо, да се възстановява стъпка по стъпка нормалния свят. Нормалния начин на живота, да отпадат тези ограничения за пътуване. И в момента нашето министерство предупреждава: не пътувайте, пътувайте само в крайен случай, не сте на извънредни ситуации, неотложни, така да се каже. Почти всички държави изискат PCR, част от тях изискват и карантина, PCR плюс карантина. Така че пътуването е затруднено. Целта е наистина да отпадат тези ограничения. На финал един чисто човешки въпрос. Вие също се сблъскахте с коронавируса и с COVID-19. Как го прекарахте? Като цяло по-леко, но искам да кажа, че това наистина е сериозно заболяване, сериозен вирус и призовавам хората да се пасят.
предстои ли теза антитела и ваксина? Как сте настроена към вакцинацията? Много позитивно. Това, което ми казаха лекарите, че след 3 месеца бих могла да поставя ваксина и ще поставя ваксина след 3 месеца. Предстои ми теста и за антитела. С кой препарат? Защото има пак тук. С който, аз нямам проблеми с препаратите, с който ми препоръчат лекарите. Добре, благодарим ви, пожелаваме ви успех. От тук нататък тежки преговори ви предстоят. Да, и тъй като приключихме разговора с Екатерина Захарева с темата за ваксините, нека ви кажем, че след малко пак започва рубриката на Мария Ванкова пак с ваксините, с отговорите на много важни въпроси. Отново ще говорим за AstraZeneca и за ваксината, която със сигурност предизвика ужасно сериозно притеснение у много хора у нас. Така че очаквайте Мария след малко.